Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ظلم و بربریت کے جتنے نمونے یا واقعات یا کم از کم وہاں یہ ظاہر نہیں گلیدہ میں چھ جستوکست и убийства колко ние гледаме в мусулманските държави и това не гледаме в тези държави, които не са мусулмани. Или може не са толкова често случват тези случки и когато случват тези в напредналите държави или които не са мусулмани, те вдигат шум срещу тези убийства или тези жестокости. Може това да е от държавата, от държавните хора, или може от някаква група, или може самостоятелно нещо. Минали дни в Америка са станали са някакви случки и там са дигнали много шум. Но колкото ислам ни учи и колкото ислам ни учи братство, обич, уважение, любезността и така и мусулманските държави и тези организации или групи, които са името на ислама, толкова заради своите лични интереси или да създадат мир или да в името на ислама вършат тези дела. И аз това съм казал, че те обратно върват по учението на ислама без брои организации или групи има. Хайваното се и батър кой махлук кар рей.
който така върша такива лоши и зли дела, че човек се очудва, че как е възможно, човек ли върши това нещо, или като образ на човека хищниците или животните вършат толкова жестоки неща. Миналите дни в Пакистан толкова лоша новина има, който не е само жестокост, даже това е това е нещо безсрамно или това е нещо много жестоко, който човек даже не може да мислиме, че човек да е, и всичките, цялото човечество вече вдига глас срещу това, или който има малко човешко в себе си, те са дигнали глас срещу това, толкова лоша случка е станало преди няколко години. Лахор, град в нашата джемия, е станало е. Тук има една телевизионна станция, това също. В Пакистан пет най-лошите случки, които са случили в пакистанската държава. Тя има и в Лахор, град в нашата джемия, и те са говорили за тази също. Нашата мъка и това жестокост, който са вършили срещу нас, нето държава интересувала от нас това, че и нето са жалили, и нето от обикновени народ ни е жалил от страха от ходжите, но ние ахмедийците обичаме човечеството, и когато гледаме някой в проблем, тогава проблем ние претесняваме и чувстваме техната болка. И те са наши народници, и ние сме пакистанци, и те са на пакистанци предишни дни, какво то е случило е за тях. За тях ние много страдаме. Както казвам, че в нашите сърца се чувства болка за тях. Това жестокост, който са вършили с тях, наистина ние сме много сме чувствали болка, не само че заради това, че те са пакистанци и са нашите народници, но даже и в тази случка, това инцидент, който е станало е, това толкова е зло са постъпили, че това жестокост, които хора са жертвали на себе си, жертвите, които са били, това са били наивни деца. Наивните деца. 5-6 години деца са също са били в това инцидент. 10, 11, 12 до 12 години. Имали са и такива деца, които са станали мъченици, които са били 5-6 години. На когото може, даже и не знаеха за тероризма или за атентатите, въобще не разбират, въобще не, даже не са разбрали, че кой е мусулман или кой не е мусулман, какво е мусулман или какво не е мусулман, но с цялото жестокост са убили на тях. Алла Таала на тях да даде милост и да прости на тях и на техните родители, Алла да даде много голяма сила, че да потърпат това мъка. На тях за това са този инцидент, за това станало е, че тези, които ходжи са били, те искаха да отмъщават от държавата. Това кой е шарият е?
i koje sa koje islam Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem koga to je vodile bitkata, to je e kazale će da ne ubivate deca, da ne naranjavate ženite. Един еврейн един мусулманин е убил на едно дете, което е било еврейн дете. И този последовател е казал, че я Расул, о пророк на Алла, с грешка е станало, то е било на еврейн детето на еврейн. Хазрат Мухаммад са салам е казал, нема, той не е ли е бил човек. Това е морал, това е морал, това е този. Това училе нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям на нас, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям прекрасен живот и от живота и живота му има прекрасни примери. И те, които вярват на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, това са техните примери, които ние гледаме. Както съм казал, че това, който това инцидент, който е с най-лошото намерение, най-злото намерение вършило, всеки един е жалил преди два дни в църква на в Англия на своята първата жена са дали голям пост и са тя е произнесала реч и тя е в началото почна речта така, че са жалили и една минута било е мълчание и е молила е в своя начин. Значи искам това да казвам, че без различие всеки един човек е страдал и чувствал мъка за тях, няма значение който е мусулманин или не. И тези, които са жестоки, те не един, два, три, четири групи са признали с цялата наглост, че да, ние сме вършили това зло, ние сме отмъщили от държавата по такъв начин. Ние гледаме, че малко, който има нещо човешко в себе си, те са жалили, те са чувствали болка и както аз съм казал, че ахмедиците сърца има за пълни са за обичта към човечеството и в тях те са готови винаги да помогнат на цялото човечество и кога има нещо, някъде има проблем, нашите сърца чувстват това нещо. Аз съм получил много писма, че ние цял ден сме били тъжни от тази случка, тази инцидент, който е случило. И аз също цял ден съм тъгувал и съм чувствал болката. И когато човек гледа това, тогава излизат от сърцето за тях лоши думи, че Алла да чисти нашата държава от тези зли хора, да или и също Алла да причисти всичките исламските държави от тези зли хора. И тези случки, когато гледаме на ахмедиците на рани също се подновяват, когато се случва такъв инцидент. Но тези наивни хора, ние чувстваме в цялото сърце болка. Алла Таала на тези деца също да даде силата и търпение и да бъде милостив към тях. И да грижи и да подкрепи на тях, на когото на които родители са починали в тази инцидент. И както съм казал, че това почти всички мусулмански държави се случва тези случки, жестоки случки. Това не е само в Пакистан така. Иран, Ирак, Либия и най-вече в тези държави всички и най-вече лошо това е, че това се вършат всичките зли неща. От името на Алла и от името на пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям,
В Шам има чрез една информация, че 130 хиляди души са убити. В тях има 6 хиляди деца. 1.3 публика хора са били убити. Хиляди хора са убити. Стотици жени и момичета само за това са убили, в една редица са оставили, че те са отказали, че няма да умъжваме с вас. Даже с някои средства сме получили, че много повече брои има от тях, който е показано пред света. Тези всички хора, когато тези всички неща, когато един човек разбира за ислам и е той истински мусулман, той се очуди, че това какво се случва с името на ислама и с името на пророк и в какво учение има на ислама. Дали това всичко в името на този създател, който е милостивия и все милосърдния, който е толкова милостив, че въобще няма представа, че колко е милостив. На този пророк, името на този пророк се върши това сялото зло, но когато Аллах Таала е наричал в Корана милостив за сялата вселена и в името на този шариат, този книга, който Аллах Таала е дал и Аллах Таала е казал, че обичате, уважавате, о, вие, които вярвате, заради Аллах Таала да бъдете свидетели за вие да бъдете праведни и да бъдете свидетели за правдата, и Аллах винаги знае всичко това, което вие вършите. Тук Аллах Таала Всевишния, ако Всевишния казва, че вие да вдигате вашите степени или вашите нива към добрите дела, справедливостта да показвате такива добри примери, че прекрасното учение на ислама да показвате пред света. Вашия справедливостта и вашите добри дела трябва да бъдат свидетели за учението на ислама. На някой, никой да не посочи към учението на ислама. Дано тези мусулмани, които се наричат на себе си мусулмани, да проверят на себе си, че техните примери, дали техните живот, техните примери лични, дърпат ли на други религии, религиозни хора към себе си. Техните примери толкова са зли, че своите хора те бутат от себе си, удалечават от себе си. Тези хора, които са гледали, че как са убили наивни деца, нема тези хора ще мислят ли на тях, че те са мусулмани? И ако те, които са гледали това жестокост, и те ще дадат въпрос, че дали това ли е ислама? Защото те външния вид не е само убиват, те унищожават следващите поколения и удалечават от прекрасната религия. Дано тези ходжи и лидери, които на себе си наричат, че те са мусулмански хора, и те са създали на тези лоши терористи, са създали и на тях са дали една посока, и те жестоки хора, истинското исламското оръжие да използват, тогава може да бъде това нещо.
че вие да вярвате, те да вярват на имама на нашето време, на обещание Месия, сами да изпълняват неговото прекрасно учение и да накарат други също да вярват и да върват на който е раб на Хазрат Мухаммад Сасалам, и той е посочили към ходжите и казали, че на исламските ходжи, ако да бъдете динни и да дават зор на това, че тези, които да изкарват от сърцата на мусулманите, които грешна представа има за джихад, че джихад означава убийство, тогава това ще бъде голям милост към народа. И не само това, че чрез тях прекрасните учение на ислама, корена на прекрасното учение ще бъде пред света. И тези, които омрази има срещу ислама, и това ще изчезне. Това е една болка, който Хазрат Мухаммад, обещание Месия, е показали и от себе си и дали мова, че в името на Алла, да това, което жестокост имате в сърцата и разпространявате учението на обич и любезността, той е казали на тези ходжи, но ходжи никога не са съгласни да изпълняват неговия съвет или да слушат неговия съвет. Техната мисия, техните цели, това не е, че исламска религия да напредва. Техния сел това има, че политика и личните интереси да се печелят. Аз съм гледал, че от ходжите не са показали такъв интерес или болка. Може днес някой е казал на днес е петък ден, че винаги трябва да помните заповед на Алла Таала ватакулла, че да страхувайте от Алла. Наистина, Алла Таала винаги е знаещият и винаги знае каквото вие вършите. И Алла Таала всичко. Алла не само знае за всичко, че той иска да знае, даже всяко дело за човека, Алла Таала решава на неговата съдба. Жесток човек, когато върши жестокост, наистина те за себе си подготвят огън. И ако искате този живот и отвъдния живот да бъде прекрасен, тогава пред вас да бъде този заповед, че да бъдете справедливи към враговете също. И Алла Таала е казала на тези хора, които рецитират калма, и че бъдете милостиви между си. Тук въпрос това е, че те не са милостиви, даже те на своите хора съвършат такива дела, че те все едно своите хора са като врагове. 100, 200, 300 хиляди души един ден може да убиват. Това е на своите хора са убили. Или са убили в училището децата. Това е... няма ограничение на тяхния жестокост. Това, което те са вършили зло дело, или постоянно вършат това зло, Алла Таала е казале, който нарочно убива на някой вярващ човек, на него наказание неговото наказание, че той неговото убежище ще бъде в ада. Той ще дълго време ще живее в ада и Алла е кълнеле на него, проклятие е дале на него и Алла е подготвиле мъчително наказание. И Алла Таала е казале напред в Корана, че кой е вярващ? Вярващ е кой? Че който ви казва асаламу алейкум, да не казвате, че ти не си вярващ. Не ми казвай.
значи за братство, едно уважение и е създале исламска религия, и ако някой разрушава това, или някой мусулманин, който убива на някой друг, тогава в ада има неговото убежище. И то е под проклятието на Алла и винаги ще бъде. И тези хора, които вършат, които правят атентати и мислят, че ние ще умреме и ще получиме след смъртта удоволствието на Алла, това учение, което техните ходжи са дали на тях, тогава Алла Таала много ясно е казале, че ако убивате на праведен човек, момен човек, тогава не е удоволствието на Алла Таала, вие ще бъдете под проклятието на Алла и винаги вечното убежище ще ви бъде в ада. И за праведен човек, ако някой ви казва мир да бъде на вас, тогава нямате право, че да убивате на него. И сега да попитате някой от тях, че тези наивни деца каква вина имаше? Те са били добър общество в държавата и са били богатство на държавата. И те са учили образование, че да бъде в държавата мир и напредък. Затова сте са отишли да учат в училище. Очудваме, че тези ходжи какви са и какво учение на техно за жестокост. Въпреки, че те знаят прекрасното учение на ислама, пак те вършат това. Техните думи, когато слушаме, прости хора само може да приемат и после вършат това, каквото те казват. От това, тях само може да излиза зло и техните хора зли неща вършат. Но Алла е казала, че техното убежище ще бъде в ада. Но те мислят, че ада е някаква приказка. Или не вярват на думите на Алла, че Алла Таала е предупреждавали и въобще не действа на тех предупреждение и един на друг продължават да убиват. Ако пълна, силна вяра има до съдния ден, на съдния ден, тогава Алла Таала в този свят също е казала, че какво ще бъде на вашия края. Ако вие няма да уважавате на братия, на своят брат, може да е вярващ, може не, тогава и в този свят каквото вие ще имате полза, няма да получавате, заради който свет вие вършате, това няма да имате. Алла Таала е казала в Корана. И изпълнявайте на заповедите на Алла и неговия пратеник и да обичате между си, иначе вие ще бъдете страхливи хора и няма да имате страхопочитание и да бъдете търпеливите хора. Наистина Алла обича търпеливите хора. Тези думи на Алла Таала. Днес гледаме на състоянието на мусулманите и ситуация на мусулманите. Гледаме, че на мусулманите сила е свършила. Заради тези кавги, заради тези войни, заради тези раздори, заради тези жестоки групи, често държави има вече войни, почнали са войни. Пред европейските сили те са като просъци. Да, има и техния една организация, но въобще няма никаква ценност. Нето те са единни. Заради това не е спокойствие в тях. И нето в чуждите държави, европейските държави има някаква ценност. Техния контрол има в голямите сили. Някой техния президент или премьер, ако отива на някой държава,
някой друга държава, пред техния президент или премиери, когато говорят, или те, когато нещо помагат, тогава те мислят, нашите лидери, че кой знае какво са получили от европейските държави, на името на Алла е празно и силата на Алла са мислили, че няма и са търчат към светските хора и мислят, че това е нашето бъдеще. Не уповават на Алла, уповават на светските средства. Какво може да говориме, че какво води на тях към войните? Една инцидент става, шум дигат, няколко дни говорят за това и после пак със същите жестоки хора, пак с тях и публика и докато няма да слушат думите на Алла, докато няма да изпълняват заповедите на Алла, докато няма да бъдат справедливи с враговете, даже докато няма да дадат мир и спокойствие, който поздравява на тях, докато няма да създават между си братство, докато държава няма да грижи за публика, докато публика няма да уважава на държавата, докато няма да има страха от Алла, до тогава такива инциденти ще случват. Дано тези неща, нашите лидери и нашите учени хора, които се наричат на себе си лидери на Ислама и публика, обикновен народ да разбере. Когато един мусулман страда, ние също страдаме. За това, защото те са на нашия скъп пророк, свързат на себе си с него. Нашия имам, обещание Месия, ни е учили, че ние на тези хора да обичаме, които се наричат на себе си мусулмани. Обещание Месия ни е казали, че от сърце ти обичай на тях, бъди любезен към тях, защото накрая те казва, че ние обичаме пророк Мохамед Сасалам. Ако те са жестоки към нас, пак ние страдаме и ние молиме, не отмъщаваме, че Алла Таала да причисти сърцата, техните сърца и те да разбират това истинността. Те разбират това истина, че само Ахмадии обичат човечеството и ахмадийците, както съм казал, в нас заради обещание Месия е дошло, той в нашите сърца е дали това любезността и обич към човечеството, обич към мусулманите. И той е чрез своето учение е казале, че на нас ни е съветвале, че на нашия обич да бъде без разлика към всеки. И на мусулманите, и не мусулманите да бъдеме любезни. Винаги трябва всеки един ахмадиец това трябва да знае. И той казале, че всеки ден, всеки човек да провери на себе си, че докъде, доколко той е изпълнява това всичко и доколкото е помага на своето братия и колко е любезен към тях. И той казали, че всичките пророци за общо, за това са дошли, че да има в сърцата истинския обич към Алла и истинския обич за сяното човечество да има. Те за това идват, че да създадат в сърцата обич за Алла и обич за човечеството. Докато това няма да стане, тогава всичките думи само са от уста и празни думи са. Той е казал, че бъдете милостиви на неговите създания към хората и няма да наранявате на тях, бъдете полезни на тях и да не бъдете горделиви и да не страда никой от вас и да не обиждате на никого, който на вас обижда.
и да бъдете толкова скромни, че да бъдете прияти. Аллах какво иска от вас? Само това, че вие да бъдете справедливи към цялото човечество. И още повече това има, че да правите добро с него, който не е правил добро с вас. И още повече това, че със създанието на Аллах така да бъдете, че се едно истински родителите, роднини сте или родители сте, както майка е любезна към своите деца. И доброто дело това е, както една майка върши към своите деца, когато така ще вършите добро дело и когато има това нива на вашите добри дела, или когато ще бъдете любезно към човечеството и това учение, което има да изпълняваме, тогава наистина човек ще разбира болката на другия. И тогава ние за човечеството ще имаме такива и един ахмадиец така трябва да бъде, че той да се чувства болката на другите за човечеството. Когато ще имате това за цялото човечество, това обич и любезността, тогава към мусулманите ще бъде още повече. Каквото жестоко ще има, жестокост ще има към кой да е мусулманин, ние в сърцето си чувстваме това. И това жестокост, това инцидент, който е станал в Пакистан, за нас, ние много страдаме за това. И това, което от мусулманските държави, от кое да е, ние страдаме от това, ние чувстваме болка в сърцето си. И тогава още повече става тази болка, кога ние на света викаме. И викаме и казваме, че Аллах Таала е изпратил чрез своето обещание, обещание Месия, който е забранил, че да няма войни, да няма битки и обич и любезността да разпространявате, слушайте неговите думи, за да има истинското учение на Ислама в света. Но въпреки това учение, тези, които се наричат ходжи или учени, те най-вече са врагове на нашите, и когато те стават повече и повече врагове, и тогава вече изчезва от тях справедливостта. И резултат какво е? Резултат това е, че във всяко общество има само раздор и войни и убийства. И наивни хора стават убити. Дано мусулманските учени хора ходжи да разберат това и да вместо да унищожават мусулманските групи, да създадат на техните сърца и да показват на тех прекрасното учение на Ислама, обичта, любезността и мир. Както Хазрат Масия Маъд ал-Ислам, обещание Месия, основател на Джамаат Ахмадия, ни е казали, че на другите мусулмани, които не са мусулмани, и на тях да показвате чрез добрите дела, че исламска религия не е на религията на сабия, на сила или на оръжие. Дано така. На мен ми са казали, че Аллах да моля за Пакистан, за мусулманските държави и на мусулманските лидери, ходжи, да разбират исламските ценности. Аллах Таала на нас да даде възможност, че ние да вършиме добри дела и да дадеме прекрасни примери от себе си. Дамаск, Сирия, Ирак и какво състояние има в държавите. Ахмадийци, които са там жители, за тях също да молите Аллах Таала да изкарва на тях от тези трудности. Някои са в много тежко състояние и са под небето, открито небе. Защото те са срещу ахмадийците. Никакъв помощ не може да постигне в такова състояние. Само Аллах може да помага на тях и да подкрепи. Аллах Таала най-бързо да решава на техните проблеми. И да след намаза джаназа гайб ще правам.
един мъченик, брат Бабарак Ахмад Баджва, който е синът на Амир Ахмад Тоба Тек Синг от Пакистан. На него са убили, той станал мъченик и на лиллахи ва инна илейхи раджиун. Някои непознати хора 26 октомври 2009 година са взели са от неговото място и така някои хора са казали, че ние от катавили хора ние сме убили на този човек и сме погребвали на него, защото той е обиждал на Аузубилла Хазрат Мухаммад Сасалам. Сами казват законите, сами изпълняват Мубарак Сахеб, негово влезнало Ахмадия джамат чрез неговото дядо. Той много обичал на джамат, много религиозни хора. Мъченик е бил роден Ахмадиец и 1953 година е роден. И мъченик е бил честен, праведен и много скромен и много добър. Неговия баща Крим Сахеб и брат Рашид Ахмад Сахеб, двама един след друг са били главни председатели на Катха. Негова съпруга Шахид Бегам Сахеба и оставили съпруга и четири деца, четири синове. Така също двама братя и една сестра. Информация е така, още подробности. Че Мубарак Ахмад Баджва Сахеб и неговия работник, който не е бил ахмедиец, който 26-7 октомври са скришно 5 години преди на него са взели като чрез измама и те са били на две коли. След няколко дни са дали една, този който работник е бил, надали са на него един телефон и са търсили от него 200 хиляди. И полиция не разбрала нищо и сега Амир Саб Тоба Тек Синг е казал, че неговия брат са викнали и са казали, че някаква информация има за твоя брат и те отишали там и главна полиция е казал, че талбаните на Пакистана там има също много групи за талбаните, са били хванати и оттам някой човек е признал, че той е хванал на Мубарак Ахмад и после убили с ножовете и после погребвали на него в една дупка. И когато той срещнал с този човек и той казал, че да, така съм убил и имале един. Той казал, дали някой друг човек ли е бил с тебе? Той казал, да, Ахмад, един от друг човек е бил. И той казал, този човек е бил християнин, после е станал мусулманин, после е станал талибани и после той е бил на техния работник и той е такъв начин са убили. И той е казал, че ние сме хванали на него и после сме затворили в мазето. Един ден сме след иша молитвата, както са казали, че с него са клали, резали са главата и са правили парче-парче на неговото тяло и после са слагали, погребвали са в... И когато са полицаите попитали, тогава той казали, нашия командир
ние казале, че те обиждат на Мухамад саселам и затова убивате, и затова ние трябваше да изпълняваме. Сега това са убили на децата, да попитате от тези талбани, че каква е вина е било на тези малките деца, Аллах да даде най-доброто място в рая на него и да даде търпение и силата на неговото семейство. Второто дженазе, госпожа Амина Кабабир от Кабабире, която е 12 септември е починала е 2014 година. Налилахи ва инна илайхи раджиун. Родена е била Ахмадийка. Неговия баща е била от началните ахмадийци. Тя е била също съдърлъжна, но постоянно, редовно на молитвите и постоянно е жертвала своето богатство. Вярна и справедлива и много добра жена е била. За гостите много е грижила е и проповядвала е. И тези хора, които са били проповедници или мисионери, обичали на тях и техното семейство. Когато имаше джамия, подготвили са, тя е голяма сума е дала от себе си. Тя много е обичала на халифите и хилафът. Много с цялото внимание слушаше хутбета и после резюмето е разказала на другите хора. На всяка една дума на халиф искаше да изпълнява от цялото сърце, от цялата душа. Учила е на децата Коран и също е правила умра, значи отишла е в Мека и искала е да отива на Кадиян и да отива на гроба на Хазрат Масия Маууд алейхи салам, на обещание Месия, и там да прави дуа. И това също Аллах Таала е изпълнила нейното желание. И даже три пъти е отишла в Кадиян. Тя е била Мусия, наче е правила е завещание. И Шриф Сахеб и Мунир Сахеб, тя е била техната лела. Мунир Оде Сахеб е писала за своята лела, че тя е служила на исламска религия. Тя е като своите деца така е възпитавала е на нас. И когато моите родители отиваха далече някъде, тогава тя ни възпитаваше и грижеше. И на нас ни е карала е, трябва редовно да правиме молитвата. На първите хора, които са правили завещание в техната държава, тя е била от първите хора. На своето дрехи е шила. И въпреки, че нямаше толкова големи средства, тя никога не търсила помощ от никой. И даже е помагала на хора, тя не е била омъжена. От кандидатите са идвали, които нас не са били ахмадийци, но тя казала, че аз съм ахмадийка и аз няма да омъжвам с нея ахмадиец. И той казал, че когато тя е преди да почине, аз съм бил до нея. Последните думи са били ла илаха илляллаху Мухаммаду Расулла. Преди да почине, тя е казала, че цялото богатство да дадете на джамата. И така също мисионер, главен мисионер, неговата съпруга е казала, че Хазрат Мухаммад саселам, тя е обичала много на Хазрат Мухаммад саселам. Един ден дала е лекарства и една глътка е взела от лекарството. И аз съм казала, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям три глътки е казала, че да взимате. Тя, когато слушала е, веднага е взела е. Преди отказала е от лекарството, веднага е взела е второ и трето. Третото дженазе Ибрахим Бухари от Египет, 13 декември 1914 година, 93 години е починала, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Когато е била младеж 18 години, 1978 година, той е станал ахмадиец. Него тогава главен председател е бил Масуни Сахеб. Той е гледал на три халифи. И Мустафа Сахеб и Хилми, и Шафи Сахеб с тях е биле. И след бед той е срещнале на трудности
И семейството е било е против тях, даже са казали, че съпруга също ще делиме и ще правиме развод и много големи трудности. И то е много в работата също е били много са измъчвали. И неговата работа е също е никога не е бил слаб в вярата, въпреки че заради това, че са дали големи проблеми в работата, той е бил редован в чанда и в садката. И след сватба неговата съпруга е гледала неговия добър пример и тя е станала ахмадийка. И са отишли в училището на джамата и са учили две години и половин. Били са редовни в намази, били са редовни в чанда и въпреки, че то болене биле и старе биле, редовно е идвале за джума намаз и тук също е идвале. Слава на Аллах Таала, много добър и праведен човек е бил. Покойник е оставиле съпруга, една дъщеря и три синове. Слава на Аллах, те са родени ахмадийци. Момичето е омъжена в Америка. Момчето двама са в Америка, най-малкия. Аллах Таала да даде на тях сила и Аллах Таала да даде на покойниците добро място в рая и на техното семейство Аллах Таала да подкрепа и да помага. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.